Здравейте, с Октопода, по който в момента работя. Бих искала да ви покажа две техники. Едната е за поклащане, т.е. издърпване на конеца, за да се стегне, и другата е за намятане отдолу. Да приемем, че това е началото на реда, където съм оставила свободната бримка. При оставането тя, разбира се е разтегнала. И това, което ще направим, е да ви покажа техниката с издърпване и поклащане, с която да подсигуря, че тази бримка ще се стегне. Изпъвам колкото мога с пръста и леко преклащам назад-напред куката и изпъвам едновременно, при което тя се прибира максимално. И ще си преместя маркера за началото на реда, след като тръгна. За маркер използвам едно съвсем тънко конче, защото установих, че с дебелите остава по-голяма видима дупка след издърпването. И това, което представлява техниката за намятане отдолу, е вместо стандартно да прехвърлиме куката така, както се прави, което на английски звучи като yarn over, т.е. конеца идва върху куката. При yarn under, или което ние казваме намятане отдолу, преждата трябва да дойде под куката, т.е. отдолу. Намятаме реално отзад и конеца идва отдолу. Издърпваме го, имаме двете хълкички и по същия начин, вместо да подходиме и конецът е отгоре, ние подхождаме отзад, конеца се оказва отдолу и го издърпваме. По същия начин продължаваме. Прекарваме, куката минава от задния крак, конеца отдолу под нея и издърпваме. Отново отзад, конец идва отдолу, издърпваме. Отзад и издърпваме. Първоначално е доста неестествено, но след няколко реда се свиква и става нормално за плетене като усещане. В този ред имам и свиване и ще ви покажа как съчетавам невидимото свиване с намятане отдолу. Минаваме пак отзад и издърпваме през двете хълки едновременно, което в случай е малко трудно. Изкарахме отново отзад. Значи тук, тъй като има по-голяма вероятност да се получи дупка, също трябва да издърпаме максимално и да поклатиме и продължаваме следващата дупка отново с същата техника.